Хора, днес влизаме на изоставане на дюштека. Аз съм Тарай. Аз съм Дениш, хора. Аз съм камерамана Есер. И нека да преминаваме. Да влизаме. Аре, ютубъра. Чакай, остави Тарай да говори, нали той е ютубъра. Тук има едно нещо. Радио. Радио, като радио. Да. Айде, да видим. Чакай. Има дупка. Мали. Ай, ти си ютубъра. Само извади си светкавица, че тук е малко тъмно. Вади ми телефона. Аз ще атакувам. Вие влизайте. Чакай. Чакай. Дай, вие влизайте. Степнах си. Чакай. Че после няма мога да снимам. Да има малко светкавица тук. Хора, това е първо. Тук някой е акъл. Да фокусира само. И тук е пребина. Да, Пребила хора. стена. Аре, бе, мини говори. Това сега говори. Тук е малко изчупен. Добре. Чакай. Май, има вестник, не знам. Давай да издаме сега. Чай само да затворя вече светкавицата. И Тана, сега къде преминаваме? О, другата сграда. Хора, преминаваме на другата сграда. Да, от другата страна. Минете. Внимавай. Тук общо взето е празно. Чакай си, бе. Аре. Ой, говори на такова. Чакай, бе, ютубър. Аз ще мина от тук. Сега да покажа вънка. Аре. Тук буде. Чакай! Има ли вятър? Люлей са. Тихо. Айде да влизаме. Не, чакай, не прави нищо. Идвай бързо. Бързо идвайте, бе. Абе, идвайте бързо, бе. Бързо. Айде да влизаме. Давай, ти си. Да покажа ли тук? Да. Внимайте, тук има една дупка. Не знам, май няма нищо вътре. За сега няма. Чакай. Да покажа вътре, после да не кажа, че има някой и после, ако идва шум, после да не викат, че има някой вътре. Тук е вънка. Влизай. Аре, влизай, бе! Какъв ютубър си? Влизай. Не дей, бе! Я виж какъв хубав камък. Стай го. Виж, тук има някакви лайна. Виж, бе! Я да покажа и тук. Елате, тук има нещо. Да няма змии по това. Не, има. Как има? Може да има. Добре, бе. Аз директно излизам от тук, бате. Ми да, хора, никой няма. Да. Да. Взето това беше. Какво беше това, бе? Аз го ритнах. Ще я кажа и някой май пъска. Чакай! Та, най го направи. Какво стана? Виж, люлейза! Виждаш ли? Вятър има. Не, няма. Я отица ли да видим? Чакай! Виж! Ето, вижда се. Ето. Чакай. Трябва да проверим. Аре, ютубър. Влизай. Трябва. Виж само този люлей. Виж и долното почна.
Виж! Тихо, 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 тихо. Чакай. Тихо, тихо, аз го познавам това. Аз го познавам. Ей, тук има някакъв. Маля, как се опъни. Чакай, чакай. Чакай само да мине той. Чакай да мине. Чакай, тихо, тихо. Мине по един. И хора, това беше за днеска. И това, хора, беше от нас. Ето видяхте, там се люляше едно дърво, нали, листата. Да. Чухме шумове, както знаете. Да. И не забравяйте да лайкнете и да се абонирате за нашия канал. Чао, чао!